Да просто с въртящата си глава. Ако не го познахте, защото той май отзад. Защо ти пише? Чакай. Човека тиква. Хора, моля ви се, харесайте ми страницата във Facebook. Аз ще я сложи в описанието и тук някъде ще я И аз ще се скриншотна. И тук някъде ще я запиша. Само че, моля ви, харесайте. Да, просто обърни се да те снимам. Приятно. Ай! Да просто с въртящата си глава. Ако не го познахте, защото той май отзад. Защо ти пише Тънаскина отзад? Тънаскина отзад, къде е? Тънаскина отзад. Да, просто като съм си го направил едитор. Така, чакай. Какво правя? Добре да се оправим с персонала. Така, това е нов сървър, който ще започва ще снимам. И дали ще качвам още клипове на него, едва ли. Но нямахме какво да правим. И Сега ще събираме дърво. 7:15. Нормално време. Не знам всъщност как е времето навън. Но това не ви интересува. Мен не ме интересува. Вас още е малко, така че... Именно. Да. Ние не сме навънка. Ние сме си на топличко в стаята. На къмна. И честит 3 март, въпреки че няма да кача на него, а много след това. Но все пак честит 3 март. Хайде. Той е минал, но нищо. Така с Депроц правим клип. Той е с мен. Тук играе. Да. И можете да погледнете и неговия клип. Канал му ще бъде в описанието. Името на канала му. И името на клипа. Аз не съм Понеже хакер, ви- затова имам толкова малко абонати. Да, те някои не са хакери, те просто имат харесвания. Аз не съм с много абонати, така че... Да бе, да, имаш 16, аз имам 6. О, боже, те са толкова много. Все пак благодаря ви хора, че сте се абонирали. Наистина. Но къс има 11. Браво на нея. Ти колко имаш? Казах ти! Не ми кажа. 6. Еми те се увеличат. Течение на времето. Добре, айде да Аз си по принцип- правим къща или какво. Не знам, аз много не обичам вече къщите. И какво? Дами и господа, той да просто вече не обрича къщите. Какво живееш, бе? В какво сме в момента? В къща? Ми На тогава- втория етаж. Ми да. В къща сме. Ай, тук има море, ще си направим такова. Плаж. Ще. Абе, чакай, това може би е остров, а сега ще разгледам и ще се върна. Не знам дали е остров, обаче... Сега ще ти кажа. И какво оставих там Аз крафтинга? продам Чакай, че оставих там крафтинга. Ама ти направи ли вече? Защо не ми даде? Аз ще си направя мой личен. И ще го кръстя Роксис. Когато вече съберем Много е. овца. Когато съберем овца. Ти вече- Всъщност не е остров. Голямо си е. Значи то не е остров, ама си е голям. Той има и големи острови, бе. Стига, бе, тази овца ще я кръста на тебе. Да, точно на теб. На теб. На теб. На теб, който гледаш. Овцата се казва като теб. Въпреки че аз я убих. И все пак няма да я Защо ми кръстя взе като теб. дървото? Ще я кръстя като Гошо. Не, кръщавай. Къде съм? Чакай. Това да го снимам. Бъгна се. Там има овца. Така, дами и господа, след кратката Чакай, виждам ти никнейма, близо съм. След кратката пауза да просто се изгуби. Не съм се изгубил. Не, аз ти виждам никнейма. Почти. Не, вече не. Да. Ейте от мен. Ох, Аз имам да знаеш такова. крава. Явно съм умрял.
Какво да те прави? Ето те. Ма, искаш ли да си направим къща от дърво? То по принцип така се правят къщите. Не бе да насадим много дървета, едно до друго, едно до друго, едно до друго и така да после да си го прокараме да стане Така ли? къща. Добре. Добре, ама чакай. Събирай саплинги тогава. Събирай сапи. Иначе- Аз ще убия овца. Окей. Овцата Гош. Гош втори. Аз ще да убия тази крава. Тази крава. Тази крава е. Върце. Тази рая. Между другото, с шнак с Боби от Софи да ни нуждат. Ако го гледаш. Не го гледам, обаче другите зрители може би го гледат. От нашия каза го гледат. И те изгубих. Май. Ето Не, те. аз ти виждам ник, не, мама. Мама. Чакай бе, тази овца не може да се спре вече, човек, аз се я изгубих. Чакай, аз убивам някаква. Ето и го лула. Какво правиш бе? Мисля, че убих тази овца, която търсеше. Не, аз убих овца. Колко лула имаш? 2. И аз. Ти имаш 2? Да? Значи имаме за едно легло и 4. Да. Всеки има право да убие една овца. Значи би трябвало някъде тук съм умряла. Къде съм? Яйте те. Въпреки, че преди не съм убивала овца. Айде да отидем да намерим някое равно място. Там има равно. Чисто равно. Не, Без то... никакви дървета. Ето има малко. Да, вярно. Не знам, там е. Там има тиква. Чакайте малко. Дано в този Майнкрафт може. Чакайте. Виж! Виж ме. Ела да ме видиш. Ето там на Аз равното. сложил си цикла. На главата съм. Имаш ли още една? Не. За жалост. Виж ме. Иначе много гадно се вижда през нея. Ето ме. Я искам да видя. Не искам да ме дадеш, да се отгледа. Само да те скриншотна. Чакай. Човека тиква. Хора, моля ви се, харесайте ми страницата във Facebook. Аз ще я сложи в описанието и тук някъде ще я И аз ще скриншотна. И тук някъде ще я разписам. Само че, моля ви, харесайте. Да, просто брани се да те снимам. Приятно. Ай! Предихте. Така, нали? Да. Много тъвък скриншот, обаче май нещо не ми се получи. Пробай пак. Добре. Окей. Сега ми я да аз искам да ме снимаш. Чакай. Иначе много гадно се вижда през нея, предупреждавам те. Къде е? Ето тия. Хора, имам си чипа. Чакай, аз ще открия още една, би трябвало явно да О, има. боже, това изглежда... О, ужас. Да, аз ти казах. Чакай Ти... да си сложа този търпеса. Така да я разбрахме. Какво имам преди? Така се скриншот. Пази се оттам, влизаш в кадър. Така. Харесва ми тази тиква, обаче пак много гадно се вижда наистина в нея. Нищо. Аз ще видя къде има още една. Ужас, човек. Отвратително се вижда през нея. Не знам как я търпиш. Аз се побъркам. Но все пак ще оставя. Ще видиш на видеото, че почти не гледам с нея. Ще почти какво? Че почти не гледам с нея. А само... малко така. Малко така. Човека ще се изгуба така, ако стоя с тая типа. Грешка. Аз нещо не виждам втора тиква. Ще потърсим по-нататъка. Тя много гадно се вижда бе, човек. За какво ти е още едно? Ще я дам тая. Не искам повече да се я слагам на главата. Уф! 14-ката. Бъгва са. Къде са бъгна, младеж?
Къде са бъгна? Къде са бъгна, бе, жена? Искаш ли да те ударя, за да видиш? Не. Ох, добре, де. Бих те ударил. Ама си жена е за това. Там няма тикви, всъщност. Няма тикви. Дай да се посадим в къщата. Всъщност, я ми дай тиквата за малко. Да клучи. Искам да видя дали мога да направя нещо. Мерси. Искаш да я посадиш, нали? Колко семена да... О, ще има 4 семена от тази тиква. Добре, бе, добре. Правя го на CD, след това... Така ще направим още... Не съм сигурна от колко време снимам. Аз снимам от 10 минути. Ти снимаш от 10 минути, значи аз снимам 10 минути. Ами скоро ще ни свърши клипчето. Да. Не сме си преценили правилно времето. Ти си включи ли чудовищата? Не. Ага. Що искаш ли? М, Веднага ти ги включвам. Не, просто аз заради това. Заради скелетите. Ма те са много гадни. А и аз нямам дърво. Имаш ли саплинги? Аз ги посадих вече. Къде? Тука! Ето там, където съм аз. Ми дай ги да. Аз не ги искам там. Чакай, ще дам и другия саплинг. Така. Добре. За тебе са, ето. Взел ли го? Да, взе го. Добре, кажи ми кога се стана 14 минути. Аз имам 11. Добре. Ми ако броим и интрото и без клипчето... Би трябвало Сега се... да приключвам. Чакай, само да събера дърво. Хора ще ви седна, обаче ще си довършим клипчето. И така, абонирайте се, харесайте ако ви е харесало и до скоро. Чакай, не съм приключил с дървото. Не ме интересува. Ах, добре, де. Добре, хора, абонирайте се и приключвам. Айде, ба.